Знам, че ако биеме всеки матч такъв сериоз, имаме големи шансове срещу топ отборите. Наистина, трябваше ни много този сервис и във Варна, но съжаление не можа да излезне там в грубата фаза. Но днеска беше един уникален матч с много емоции, както за нас сатели, така и за тези хора, които глядеха и не уважиха. И се радвам, че се умяхме да победиме абсолютно категорично 3-0 отбора на Иран и да си върнем загубата във Варна. Лично аз очаквах малко повече хора в залата. Еми, какво да ви кажа сега? Може би, нали, понеделник е почивен ден, всички са заминали някъде от петък до понеделник. Все пак е световно първенство. Но все пак, наистина, световно първенство едва ли ще има следващите 20-30 години в България. Хванемето на волейбол смятам, че мога да на подкрепят, но след тая победа, той българин е малко такъв, след победа идва да види какво ще се случи, особено като отбор като Щатите, вярвам, че утре ще има много повече хора и ние ще се раздадем на максимум. Какъв матч ще видят от зрителите срещу Щатите? Ще ти кажа след матча, защото много трудно е да прогнозираш нашия отбор с каква настройка ще излезе. Много сме зависими от настройката ни, как ще ни тръгне матча, но ако се умеем да държим това ниво от днеска, имаме добри шансове срещу американците, така да кажем.